на хората за шестин. Така ли не, че ги изкарахме вече? Да, брат. Взимете Едно е така е за нас. С малко пепси. 4 даде. 4 даде, брат. 12 врътки. Майко. Добре, има и тук не трябва лайл. Добре, майко. Аре бе, моля ти са бе, на четвъртия. Добре, Тихо! Не спира да брои. Ще брои. До 4 ще брои. До колко ще брои, бе? Сините кучета са ти! Спирам ги! 7 брат! Има още, чакай! О, петички от Петичка. коланите 1000! Майко. Брат, тя ще пише 10 две. Майко. 10 как ще ги направим? 10 как ще ги пише? Аз ще цъкна. Ай, цъкни! 10к, Патьо! 10к, Аз ми Патьо! за 1000 Майко, 10к земи, това е най-печелившия ми бонус до момента!